Емоционалната манипулация не винаги е очевидна. Понякога тя се проявява тихо чрез объркващи послания, редуване на близост и дистанция, внушаване на вина или фини форми на психологически натиск, които постепенно променят начина, по който човек възприема себе си и взаимоотношенията си. Именно защото подобни модели често действат под повърхността, много хора ги разпознават едва когато вече са се отразили на самочувствието, увереността или емоционалното им равновесие. В света на Таро, някои практикуващи следват, дали определени комбинации в Таро могат символично да насочват вниманието към скрити манипулации, включително контрол, неискреност и психологически игри. Макар че нито една карта сама по себе си не може категорично да докаже манипулация, повтарящите се модели и взаимодействието между картите често се разглеждат като ключ към по-задълбочено разбиране на отношенията и скритите емоционални процеси. В това видео ще разгледаме кои карти и комбинации най-често се свързват с темата за прикритото емоционално влияние и как могат да бъдат тълкувани в рамките на таро-анализа. Несъмнено първата карта, която трябва да споменем, когато говорим за емоционална манипулация, е дяволът. В символиката на тази карта често се разкриват теми като контрол, изкушение, зависимост, обсебване и невидими механизми на влияние, които постепенно ограничават личната свобода, без човекът да осъзнава как и кога това се случва. Дяволът често е изобразяван с крила на прилеп. Нощно същество, което се движи в тъмното. Той се оттегля през деня, когато светлината е най-силна, и действа в моментите, когато видимостта е най-ниска. По същия начин действат и манипулативните модели в човешките отношения. Те не се проявяват директно, а невидимо чрез несигурност, страх, контрол, обсебване и зависимост. Емоционалната манипулация рядко се усеща като нещо външно. Тя по-скоро се преживява като вътрешно объркване, като загуба на яснота, собствено мнение, позиция, посока и загуба на автономност. Един от най-важните символи в картата дяволът са двете фигури, вързани пред него. Те не се съпротивляват. Не защото не могат, а защото не осъзнават, че са ограничени. Фигурата на дявола е поставена на пиедестал. Типично желание на манипулатора да упражнява власт, да бъде център на вниманието и да бъде възприеман като недосегаем авторитет, издигнат над останалите. Манипулацията в тази карта Таро не е еднопосочна. Тя съществува като взаимодействие. В този смисъл участниците също допринасят за нейното поддържане чрез пасивност, страх или отказ от поставяне на лични граници. Така картата дяволът говори за психологическа взаимовръзка, в която и двете страни участват в създаването на зависимостта. Картата дяволът е способността да се влияе върху възприятията, решенията и свободната воля на другите. Често без те да осъзнават това. И все пак, картата дявола не е само негативна. Тя може да бъде и катализатор за осъзнаване. Много често именно през токсични, зависими или манипулативни отношения, човек започва да разпознава собствените си илюзии, слабости и нужди. Дяволът е първата и най-важна карта, която е червен флаг в таро подредби за отношенията ни с другите хора. Когато се появи в такъв контекст, той често подсказва наличие на скрити влияния, зависимости или манипулативни модели, които не са напълно осъзнати. Това е сигнал, че под повърхността на връзката могат да съществуват динамики на контрол, токсична привързаност, болезнена ревност или психологическа зависимост, които изискват по-дълбоко вглеждане, осъзнаване и освобождаване.